Днес ще си говорим за вода. Най-ценният ресурс по време на SHTF ситуация, разбира се. Ако има някакви въпроси по време на лайфа, пишете. Виждам ги този път, съм си го направил да виждам. Надявам се да ви е интересно. Отново, добър вечер на всички и благодаря за подкрепата, която последните няколко дни толкова много от вас ми показват с лайкове, с коментари в групите, с темите, които обсъждаме. Защо водата е най-критичен ресурс при бедствени ситуации? Защото човек без вода може да издържи максимум 3 дена. Не, това е част от правилото на тройките, за които ще говорим може би по-нататък или в следващото видео. 3 минути без въздух, 3 минути без вода, 3 дни, 3 минути без вода, грешката е моя, съжалявам, 3 минути без въздух максимум, 30 до 3 часа максимум в тежки условия, без подслон, 3 дни без вода и 3 седмици без храна. Храната е нещо, което не е чак толкова голям проблем, но 3 дни без вода ви водят до абсолютен край. Ако загубим 10% от водата си в тялото, приключваме. Давам пример. Кога може да нямаме вода? Може да нямаме вода, когато има земетресение, всичките водопроводи се скъсат, може да имаме проблем с водата, когато имаме наводнения, тогава всичките канализации, изходни и входни, се смесват в едно и вие по никакъв начин не може да използвате тази вода за пиене. Аварии, някакъв вид тежки, ако в момента подаването на вода в голям град спре, оставаме без начин. Знаете, един ден да нямаме вода в къщи и нещата стават драматични. Нито можем да измием ничини, нито можем да си измием ръцете, не говорим за пиене. Ако въпрос, че в началото на лайфа е, ако днес сега спре водата за неопределено време, как ще си набавите вие вода? Дали ще са минерални води, туби, дали ще ходите да си пълните от близката чешма, която е обща и всеки може да напълни, но там най-вероятно ще има огромна опашка от хора. Но това са нещата от живота. Започваме по точките. Днеска пак съм с скрипт, така ще бъде тук нататък. Колко вода трябва на ден, за да човек да се чувства окей и да оцелее, разбира се, без да си направи сам мръсно на себе си. Един статистически човек на ден се нуждае между 2 и 3 литра вода. Това е само за пиенето. Колкото повече вода пием, толкова по-добре. Не трябва да прекаляваме, но не трябва да пием по едно кафенце дневно, което не е окей. Трябва да пием между 2 и 3 литра вода на ден. Ако включим хигиената, готвенето на един човек и други нужди, това число става 10-15 литра дневно на 24-часова база. При положение, че човек е окей, не е болен, не страда от някакви хронични заболявания и наистина се чувства в перфектна кондиция. Някъде по някое време може кучето да се качи при мене. Нямам проблем. Надявам се и вие да харесвате кучета. Така че. Ако има обаче специфични нужди, висока температура, физическа активност, говорим времето навънка е много горещо, ние правим някакви тежки физически дейности, трябва повече вода със сигурност, защото ние изхвърляме адски много с потта и трябва да я възстановим. Малки деца, възрастни хора, болни хора също имат се нуждаят от специално внимание, така че водата за тях е изключително важност. И запомнете, обезводняването започва бързо. Загуба на 10% телесна течност води до фатален край. Много е малко това на база 100%, само 10% са достатъчни човек да загуби живота си. Най-добрите начини като втора точка за съхраняване на вода в къщи. Всеки от вас със сигурност има свой метод, но аз ще ви кажа набързо моите методи и това, което препоръчвам на всеки един от вас. Бутилирана вода. Чудесно, най-лесният вариант. Има някакъв срок на годност, но е много по-дълъг, отколкото ако вие сами си бутилирате вода. Запомнете, ако сега
сме си изкупили минерална вода и изпием тези шишета и ги напълним с вода и ги сложим някъде в къщи и ги затворим с капачките, за не по-малко от за не повече от 2-3 седмици, извинявам се, тази вода ще стане жаворняк. Ще мирише на тиня и няма да бъде годна за пиене. Да, може да си измиете ръцете и краката, но не и да я пиете. Така че, ако ще складирате вода за пиене в къщи, а не на вилата в голяма цистерна или нещо подобно, моля използвайте за водки бутилирана вода, която ако се съхранява правилно а, в не слънчеви места, тип някакви шкафове на тъмно и да бъде прохладно място, тази вода 2-3-4 години ще си издържи без никакъв проблем, а и това е хубаво периодично да я сменяме. Така че бутилираната вода е добър вариант. Много хора, които имат вили и къщи на село, имат контейнери, големи цистерни, бидони. Всеки от вас би знаел колко количество вода хаби на месец. Най-лесно за да разберете колко вода хаби месечно едно семейство е да си видите сметките от вашия доставчик на вода и ще разберете колко кубика вода хабите месечно. Така че по този начин може много лесно да сметнете колко да бъде голяма цистерната, как да я напълните и как ще я ползвате тази вода след това. Резервните източници са много важни. В нашите големи градове резервни източници на вода нямаме, освен чешмите, които са за общо ползване и такива тип минерални извори. Трябва да идете до тях, да си напълните, но тази вода препоръчвам само за консумация, не за миене и други такива подобни неща. На селата най-хубавото нещо е, че имат водосбор. Водосбор е място, където водата се събира за селото, ако няма основна канализация, което е много рядко в България, така че повечето села имат водосбори и вие просто трябва да знаете където е водосбор, за да може да имате постоянен приток на вода, без да правите компромис. Може да събирате дъждовна вода в големи цистерни също. Тази вода препоръчвам да бъде използвана предимно за хигиенни нужди, но ако се наложи да бъде консумирана, тя трябва да бъде най-малкото преварена. Дали ще използвате някакъв вид химикали, за да я пречистите, филтриране също е важно, но повечето хора, които създават такива дъждовни резервоари и бидони, самите бидони имат едри мрежи за филтриране от листа, от плодове, ако имате около къщата си, където може да паднат в улуците и тя да влезе заедно с водата. Така че тази вода става идеално за хигиенни нужди и всякакъв тип измивания и готвене, разбира се. Един съвет, ако в къщи имате бойлер, който ползвате редовно, знаете, че там имате едни между 60, 80, 100, 120 литра вода, която е питейна. Така че ако някога се наложи да имаме спиране на водата, знайте, че винаги имате ни 80 литра минимум на нормален бойлер във всеки от него. Просто трябва да се научите как да ги източвате. Това е простичко действие. Трябва да спрете едното кранче, да отвратите входа, за да може оттам да изтече и да няма обратно налягане. По този начин вие ще имате достъп до 80 литра питейна вода, което е перфектно. Това, което препоръчвам аз на всички е, независимо къде живеете, независимо какво състояние е в момента около нас, може да е съвсем мирно, спокойно, без никакви проблеми, но това, което препоръчваме е да имате минимум 70, минимум запас за всеки член от вашето семейство, плюс домашен любимец, ако имате, е да имате за 72 часа тази вода. Водата нека да бъде последния начин разпределена. Имайте количеството нужно за пиене на всеки член от вашето семейство за 72 часа и трябва да имате поне един пълен бойлер 80 литра за хигиенни нужди или ако имате възможност къде да складирате вода, да бъде 2 пъти повече от тази, която имате за консумация.
Ако на ден имате 4-членно семейство, всеки от тях трябва да пие по 3 литра. 4 по 3 това са 12 литра на ден, по 3 са 36 литра. Това означава, че трябва да имате поне 100 литра още складирана вода, която да бъде за хигиенни нужди. Да може да сготвите, да може да се изкъпите. Няма да може да се изкъпите като бял човек, но ще трябва да се... Хигиената е изключително важна, така че трябва да може да се най-малкото подмиете, както се казва. Преминаваме към точка 3. Днеска няма никой онлайн. Супер. Преминаваме към точка 3. Как да пречистим вода в природата. Филтрирането е на първо място. Как работят търговските филтри, като Sawyer, като LifeStraw, Katadyn и другите известни марки. Днеска точно, през деня си коментирахме с момчетата и момичетата в една от групите за тези филтри. Аз от години използвам Sawyer. За мен това е един доста бюджетен и с изключително голям капацитет. Това са около 300 000 литра вода, които може да минат през него. Ползвам го, може би 10 години вече. Както казах и в предишното видео, аз вода по преходи, разходки, каквото да било, носа не повече от литър в една бутилка. В момент, в който свърши първата чешма, първия поток, първата рекичка, използвам този филтър. Той е гравитачен, което означава, че си пълна мехчето му, което е в комплекта. Обръщам го с главата надолу и той капе тази вода в моята бутилка за пиене. Sawyer е модел, който е с мрежеста структура в него. Той пречиства до 0,0, около мисля, че между 1 и 2 микрона, което означава, че всички малки биологични проблемчета, които можем да си доведем, биват спряни на ниво филтър и вие пиете една хубава чиста вода. Единственият проблем на този тип филтър е, че той не може да пречисти и да спре така наречените тежки метали. Така че ако ще пълните вода от място, където е изключително близо до някакво производство, не го препоръчвам. Така че ако минете през филтър и после преварете, това е добър вариант. Другите марки LifeStraw и Katadyn. Да, Katadyn е може би най-известната марка в световен мащаб. Тя е аналог, ако мога така да се изразя, за филтър. Изключително качествени, с добър дебит и с добро максимално количество, което може да пречистите за един филтър. Имат засолена вода даже. Слагате морска вода, помпите и излиза чиста питейна вода, или пък си ползвате Pocket модела, който си е изцяло за рекички, поточета, езера, язовири, каквото се сетите, той пречиства без никакъв проблем. LifeStraw, той е подобно на сламка, с доста по-малко количество вода може да мине през него. Идеята е, че той няма помпа като Katadyn, не е гравитачен като Sawyer, а просто трябва да се наведете с сламка и да засмучите вода от това езеро, река или поток, няма никакво значение. Като е изключително компактен, много малък, може да се носи вътрешното джобче. Това, което аз казвам на хората, които биха си взели Sawyer като мене, е да го пазите от замръзване. Зимата този филтър трябва да бъде изключително пазен във вътрешен джоб, на топло, защото в момента, в който замръзне, ние не можем да бъдем сигурни кога ще замръзне. Ако замръзне, цялата му тази клетъчна структура, която е вътре в самия филтър, замръзва, след това се разрушава и вие вече нямате никакъв предпазител за всякакви биологични зелени, оглени и чехълчета, които да влезат в вашия организъм и да ви доставят един кофти стомашен вирус. Защото вирусите образуват вируси. Така, много хора, имах курс наскоро, говорихме си за пречистването на водата. Хората питаха, добре, какво правим с филтрите, които можем сами да си направим? Пясък, въглени, плат, памук. Да, всеки от вас може да си направи такъв филтър. В някои от следващите постове в Facebook ще кача най-лесно как се прави такъв филтър с подръчни материали или с това, което намерите около вас. Трябва да ви голяма
туба или пластмасова бутилка от минерална вода, в нея слагаме едра, първо едри камъчета, после пясък, накрая платове, памук и сандвич от памук и плат с въглени. По този начин ние филтрираме на доста добро ниво водата, но не може този филтър да пречисти а, всичките зелени и оглени чехълчета, които най-много обичам от биологията в 8-9 клас. Но, ако направите комбинация от две неща, примерно този филтър плюс преваряване, приключваме. Нямаме никакъв проблем, нямаме едри частици, филтрирали сме водата на ниво да е бистра, а не мътна и кална, да няма листа в нея, да няма пясъчки, песъчинки и камъчета. И след това с едно преваряване нещата се случват както трябва. А, За съжаление, в чуждите езици всичко се казва boiling, boiling, boiling. Ние си му казваме варене и то си означава кипене. Ние трябва да кипнем водата, не само да я свалим. Трябва да я кипнем. Най-сигурният метод е в момент, в който заври водата, изчакваме една минута по часовник, за да унищожим повечето патогени. Това е метод, който е от време оно. Хората преваряват и пият вода, която няма да им причини никакви разстройства и повръщания. При по-голяма надморска височина, знаете, в един от постовете бях качил таблица с на колко надморска височина, на каква температура завира водата и за това колко време ще трябва да кипи. Така че ако сте примерно на 5000 метра на морска височина, 3 минути варене на водата е абсолютно, кипенето разбира се, е абсолютно достатъчно, за да пречисти патогените. Химичната дезинфекция, много сме си говорили на тази тема. Аз не съм любител много на тези неща, заради вкуса, който придават. Има много таблетки с хлорни таблетки. Може да ги намерите във всеки един спортен магазин. Или военен, разбира се. Не са скъпи. Обикновено една таблетка е за литър вода. Събират, слага се във водата, изчаква се докато се разтвори таблетката и водата става вече годна за пиене. Но вкусът е ужасен. Говорили сме си с хора за пречистването на големи количества вода с белина. Да, това е един от основните методи в световен мащаб за пречистване на вода в тежки ситуации. Но тук трябва да сте изключително добри в меренето на колко белина, на колко вода ще сложим, защото може да си докарате проблеми с изгарянията по хранопровода, което изключително не е окей и може да доведе до отново фатален край. Така че ако ще правите такъв тип пречистване на вода, го правете в огромни количества вода, за да е по-безопасно, или просто научете правилната форма с точните капки, милилитри за всеки 1 литър мръсна вода. Ще кача все пак формулата колко капки белина е нужно за пречистването на определено количество вода, за да имате идея, но моля ви, не си правете експерименти с тези неща, всичко е на ваша отговорност. Ултравиолетовата дезинфекция. Преди време едни много яки стерипен, като малки фенерчета, станаха супер известни с това, че в бистра вода работят обаче. Не може да налеете вода приличаща на на кафе с мляко и да очаквате, че този стерипен ще работи. Този стерипен работи изключително добре, когато налеете бистра вода, която всичко се вижда, тя е прозрачна и слагайки стерипена вътре в бутилката, той убива всички патогени, всичко, с изключение естествено на така наречените тежки метали. Няма как да ги унищожим тях. И това е едно страхотно устройство. Единственият проблем е, че работи с батерии. Да, те са за дълго време. Срока им е голям, дълго време може да ги ползвате, но е отделен продукт. Соларният метод, SODIS, както му се казва, бутилка с вода, пластмасова, прозрачна, отново бистра вода, не е мътна, не е с листа, не е с пясък, не е с нищо, просто бистра вода. Ако оставите между 6 и 8 часа на слънце, ще има доста гаден вкус на пластмас, защото най-вероятно сте оставили в пластмасова бутилка. Може в стъклена да го направите, но ще бъде напълно чиста. Доказано е, имаше преди време и все още се правят много клипчета, в които лабораторно се изследват тези филтрирането, UV-то, содиса, метода
Даже сега има една нова бутилка, която е с преса, натиска се, водата се пресолва и излиза чиста вода. Хубава бутилка, доста познати си я накупиха. Казват, че е 100% почистване, но няма как да стане 100% почистване, защото тежките метали трудно изчезват. Така че има една таблица съм направил, която ще прикача в последствие, за да видите кои неща работят и как да комбинирате две, за да имате максимално качество и максимален, да минимализирате риска от натравяне, от разстройство или от каквото да е било, за това, че трябва да сте пили вода. Четвърта точка, както винаги ще кажа и за моя личен опит. Като малки, преди да започна да се занимавам професионално с тези неща, всеки е пил вода от всяка една вада, от всяка една рекичка, от всеки един чучур. Особено децата, които сме били по селата. Там си имахме реки, имахме си дерета, рекички, страхотни чешми, стари, направени от нашите дядовци и прадядовци. Никога не сме имали проблем. Има един основен проблем, който в момента наблюдавам последните години е навлизането на така наречените умни филтри и филтриращи системи за дома. От рода на обратни осмози, тежки филтрации и какво ли още не. Това нещо изнежва нашия организъм. Имах случай на познати, които в момента, в който им се роди първото детенце, те закупиха такава машина и това детенце до трети клас консумираше само такава вода. Представете си как вие в тази машина какво прави всъщност. Тя пречиства изцяло всичко от водата и остава течност. Пробвали сме в такава машина да сложим 1 литър вода, нали, вода, в която сме разтворили 6 черни чая. Тя приличаше на гъсто кафе. Сипахме го в машината в контейнера и излезе наистина абсолютно чиста вода, без вкус, без мирис, без нищо. Чиста вода, което означава, че това нещо работи. Но какво се случи? Това детенце беше свикнал да пие само такава вода, което означава, че неговият организъм не е свикнал на никакви видове външни бактерии, както нашите организми, когато сме пили вода от потоци от чешмички. А, и какво се случи? Това детенце ходеше вече на училище. Един ден, доколкото разбрах, водата от чешето му свършва, той е жадно, разбира се, вече е голямо мислещо дете, трети клас, те вече си мислят, че са абсолютно самостоятелни, отива и си сипа вода от чешмата, която е питейна, всеки от нас пие такава вода. И една седмица беше в болница, защото си направи страхотен стомашен вирус, така наречения ротавирус. Те са няколко варианта, за това ще говорим може би по-нататък в бъдещето, но не изнежвайте вашите или на децата си организмите с само минерална вода или само пречистена вода и нека да пият вода от всякакви източници, за да може този организъм да има някаква навикнатост с микробите и нещата, които обикалят около нас. А, както казах, филтрирал съм вода почти по всякакъв начин. Напоследък се замислям дали да не закупя тестове за вода, такива походни тестове. Предлагат се от доста сайтове, като Amazon и тип Ideal Day и прочее. А, не са скъпи, те са като лентички, които слагате във водата, тя показва колко е годно за питане, pH, даже някои казват, някои от тези лентички имат възможност да покажат за наличието на тежки метали, като мед, цинк, олово, които са най-гадните и най-опасните, и желязо, разбира се. Така че, може би в даден момент ще си направя лични тестове за себе си, дали моят филтър все още работи, колко добре работи с такъв тип филтър, който казахме с въглен от огнището. Ще направя, може би, и видео, за да може и вие да добиете представа аджба дали тези неща работят. Както казах, до момента, последните 10 години, където и да ходя на излети, на преходи, на обучения, да пазим хора, които се състезават, аз нося 1 литър бутилка на Оджин, която и като изпия, просто използвам филтъра на Sawyer и до момента не съм имал никакви здравословни проблеми, разстройства или каквото да е било.
Моят съвет е да изпробвате всеки един от методите. Тествайте да преварите вода, да видите колко време ви отнема, в какво канче ще го правите. Повярвайте ми, толкова съм си тествал нещата, че съм преварявал вода в пластмасова бутилка. Пълна вода в пластмасова бутилка, слагаме в огъня тази бутилка, тя никой няма да се запали, няма да се стопи, защото водата я поддържа. Водата завира, сипвам си я, правя си чай, супа, пил съм вода, да, има вкус малко на пластмаса, сигурно съм изпил и много пластмаса, но това няма значение. Вие може да по-добре да пиеш малко пластмаса, отколкото да си докараш някакъв проблем с стомашен. Това не е окей. И да заключим темата. Най-важните точки, които казахме, че без вода няма оцеляване. Моля ви, не се докарвайте до това да изсъхвате. А, Жаждата, първо, че ви разяжда отвътре след определено време, почвате да не може да мислите, ставате лениви и само след 2 дена и половина ще бъдете толкова безсилни, че няма да може да се движите, няма да може да кажете думичка и след още половин ден най-вероятно ще сте загинали. Така че водата е нещо изключително важно и не трябва да я пренебрегвам. Често казвам, предпочитам да пренебрегна повече храна, отколкото да нямам достъп до питейна вода. Винаги имате запас и резервни варианти. Това е важно. Трябва да знаем как да пречистваме вода. Казахме методите, преваряване, филтриране през финни филтри, такива тип, които може да се купят в магазините, филтър през камък, камъчета, пясък, плат, памук и така нататък. Другото, което може да направите е такъв тип кондензатори. Те също пречистват водата, защото няма как мръсната вода може да я сложите в някакъв вид съд, отгоре да опънете нейлон. Чистата вода, която се изпарява и влиза в друг съд, тя ще бъде напълно пречистена, ако нямате как да я затоплите с огън, но ви трябва слънце. Трябва да е лятото, може да го пробвате. Единственият проблем на тази вода е, че тя е напълно чиста. В нея няма нищо, нито един от тези вещества, които ни трябват и най-вероятно ще трябва да добавите малко сол или захар. Така че това е нещо, което е важно. Имам пак въпроса, ви го казах преди малко, ако сега водата спре, какво точно ще направите? И другият ми въпрос е какъв вашия резервен план? Ако сме в къщи, какъв е резервният ви план? Ако сте навънка, какъв е резервният ви план? Имате ли винаги в себе си втори метод? Знаете, план А, ако не сработи, трябва да имате и план Б, защото нещата винаги могат да се прецакат. Може да коментирате. Ето имаме човек. Въпросът на Теодор е как да приоритизираме водата. Първо за пиене, после за миене и за готвене. Точно така. Трябва да отделите, ако имате, да кажем, 2 литра вода, бих направил следното. Бих оставил цялата тази вода за консумация, бих използвал тип, ако е чиста, ще използваме само за пиене. Бих използвал мокри кърпички или някакъв друг дезинфектант за почистване на хигиената, за ръцете и така нататък, но не бих я разделил. Ако имам 3-4 литра, в зависимост от това колко време ще ми трябва да оцелявам, нали, това е въпроса, колко време ще ми трябва, за да ще се наложи да остана, но винаги искам да имам остатък от вода за пиене, защото това е най-важното. Ако сме в много топло място, цялата ви вода отива единствено и само за консумация, пиене. Миенето и готвенето може да използвате някакви малки количества, но запомнете, когато ние готвим с вода, тази вода, малка част от нея се изпарява, но остава в храната ни и ние с храната ни приемаме и вода. Ако сготвите една супа, вие ще изпиете тази супа. Ако сварите един чай, вие изпивате количеството, почти цялото количество, което сте наляли, така че вие не я губите. Така че готвене и пиене са си консумация. Вече хигиената трябва да я приоритизирате. Какво имате допълнително като средства за хигиена.
и да ги използвате вместо да хабите водата, която пиете в момента. Която ви е останала, прощавайте, и ви е приоритет номер едно. Ако ви е харесало това видео, знаете какво да направите. Едно лайкче, може да ударите и камбанката, за да ви излизат лайфовете. Аз всеки ден след лайфа ще качваме видеото, за да си оставя в YouTube и в Facebook, така че да имаме достъп и да може да ги коментираме. Subscribe за канала. Това ще ме направи щастлив, че щом има subscribe за канала ми, това означава, че хората ме гледат и давам нещо от себе си на вас, зрителите. Часът е 9:30 вече. Пожелавам ви една страхотна вечер, завършек, и утре да имате ползотворен ден. И ще се видим утре с друга интересна тема, която ще бъде изненада. Чао и лека вечер!